Звъни се по телефона в един английски дом и дига иконома. Ало, да, моля. Кой се обажда? Как кой се обажда? Аз съм сър Джон. Сър Джон? Че как сър Джон? Не е възможно. Аз току-що ви сложих да си легнете с жена ви. Даже звих за си лампите. Така ли? Значи съм си легнал с жена ми. Аз... Нали знаеш къде е килера? Да, сър Джон, разбира се. Знам къде е килера. А знаеш ли вътре пушката? Да, сър Джон, знам пушката. Значи взимаш пушката, влизаш в спалнята, убиваш мен, след това убиваш жена ми и пак ще ми се обадиш. Добре, сър Джон. Чакат, сър Джон, чака и чуват... Три изстрела. Ало, сър Джон, току-що ви убих. Аха, и как точно стана това? Влезнах, както ми казахте вие в спалнята, убих ви, вас, след това стрелях по жена ви, обаче не я оцелих от първи път и я догоних в зимната градина, там я доубих. Така ли? Зимна градина? Ние нямаме зимна градина. Прощайте, вие кой телефон набирате?